Девети дни с нощ играем на Наскар, само че вместо да се стараем да сме първи, ще правим катастрофи. Сега отново аз играя, приятелят ми снима. Сега трябва да останем последни, за да. Не кажи, че. Кажи, че. Ти си не можа да си играя този път. Добре, всъщност този път да ви кажа, че приятелят ми играе, а аз снимам. Но на миналото видео аз играех. Ще стане голяма катастрофа, тъй като да. Виждам. Точно пред голямата публика. Три, едно сблъсък. Уха! Няколко полетяха! Червен флаг, дами и господа. Нямаше как без него. Направо им разказах играта. Да. Уха, уха. Да не стане накрая двоен червен. О, май гад. О, да ви кажа, за да бъде червен флаг, трябва някой да се преобърне. Сега се преобърна Райан Нюман, както се вижда и на клипа. Сега ще вляза в бокса да ви покажа какво е. Добра ли е идеята? Да. Алан. Аде, това са нашите измислени имена. Сега вижте какво е в бокса. И сега когато мина необходимата дистанция. Ето, влезам. Още ли си го? Да. Дай един Ето това представлява боксът. Да. Още катастрофи. Да. Жаждата ни за разрушение не е стигнала. А и една катастрофа не е достатъчна за клип. Да. Сега ще се движа назад. Вижте, аз ще се отварят пред крилките. Той е да, пред крилките. Гледайте. Само ще се отворят, ето. Няма се вижда назад, че е много трудно да се водят. Много се вълнувам. Yes. Уха! Това беше много по-епично. Червен флаг, червен флаг, червен флаг. Сигурен съм, че ще има. Да, познах. Yes. О, Харвик, да го блъснат, докато се е преобърнал. Да. Арбитър, тъпи е Стюарт. Их, пречат ми те с наглици. Яко. Друга катастрофа ще правим ли? Да. О! Еха, те летят като птици. Защото са птици. Еха, Лугано, вижте. Какво зрелище, дами и господа. Какво зрелище. Даже по-яко от карането, за да бъдеш първи. Да. Още катастрофи. Катастрофи за щурачата. Сега бокс ще правиш ли? Не. Губим времето й. Добре. Поне зрителите сега видяха какво я представлява. Да. Мисля, че този клип ви е харесал. Опа! Извинете! Това го лайкнете. Той е харесал и го в YouTube. И до скоро. Още катастрофа бе.